Здравейте, приятели! Здравейте с TV меню! Днес съм ви приготвил една много вкусна и много позната като приготвяне и като име манджа. Това ще бъде една каварма. В случай обаче няма да я направя с класическото свинско месо, с което се приготвят. Това аз използвам пилешко, защото става малко по-бързо. Освен, че ми е и по-вкусно. Това, което ви трябва. Пилешки гърди, тези са около 350-400 грама, 3-4 чушки, 2-3 глави лук, едно доматче и няколко люти чушки. Естествено, ако желаете, може да сложите и гъби. И не на последно място, когато слагате да го готвите, да го задушавате, може да сложите едно яйчице. Как ще я направим сега обаче, ще видите. Първо, почиствате месото и го нарязвате на такива купчета и след това се занимаваме с зеленчуците. Месото вече съм го нарязал. Сега ще се занимая с тези хубави чушчици. Изтърбушвам и след това ги нарязвам на парчета, които са горе-долу, същата на големина, както и пилешкото месо. Не е хубаво да са много по-големи, нито пък много по-малко нарязани. Това, което е интересно да знаете за кавармата, може би и да го знаете, че една от рецептите, които се борят за класическа, включва трошия. Именно защото това ястие се е приготвило зимата, когато се коля прасето заради някакви празници и тогава пресните зеленчуци не са били много. Използвали се трошия, използвали се и прас лук. Нашите роднини по-стари, защото това е имало като запазени продукти. Почиствате семките от чушката и я нарязвате на квадратни парчета. По същия начин постъпвате и с лука и след това ще ги изготвим. Нарязах чушките, сега ще нарежа и лука. Лука може да го нарежете по няколко начина. Един начин е ето така на филийки, а другия начин е малко по-наедро. Лично аз предпочитам този, който е по-наедро и затова така ще го нарежа. Така, лука е готов. Нарязвам този домат малко по-надребно. Това ще го ставя за украса. Това ще го нарежем и ситно и отиваме да готвим. Това, което ще използвам за подправка тук е малко сол, много малко пипер и чубрица. Естествено и малко магданоз. Когато ястието е сготвено, аз ще го направя последния начин. Кавардисване на месото, т.е. ще го запечатаме в тигана, след това ще сготвя лука и чушките, ще сложа малко домат, ще сложа подправките, ще сложа месото и след това ще го сложа в едни глинени гювечета, където ще сложа една чушчица люта и едно яйце. Изпичаме и ястието е готово.
Qualcuno dice che quando fai l'amore tu sei uno schianto e che nessuno più di te conosce bene i trucchi del piacere, ma qualcosa in te non va. Quando mi tocchi così mi sciolgo per te e come un serpente ti attorcigli a me, travolto dalla tua passione folle che riesce a rapirmi ma non del tutto, ma non del tutto, ma non del tutto. C'è qualcosa che non va, C'è qualcosa che non va, e questo è un guaio perché mi accorgo che mentre comprendo quel qualcosa cos'è, il cuore mi dice che già son cotto di te, anche se è chiaro ormai, perché tu non sai che tu non sai che tu non sai. c'è qualcosa che non va, c'è qualcosa Che non fa. c'è qualcosa che non va, c'è qualcosa Che non fa. C'è una gran fretta in te di saper come son fatto e di conoscere tutto di me, senza il desiderio di scoprirlo un po' per volta, un po' per volta, un po' per volta. Non sai conoscere più quel che si deve, si può amare, se ogni
видяхте как с пилешко месо, чушки, лук, малко домат, след това едно яйчице като чушка, стана тази каварма с пилешко месо. Това ястие и нищо да не му сложите за окраса, то пак си е достатъчно хубаво и вкусно, но все пак ще сложим по едно магданосче. Причината да сложа ястието в различни съдове е за да ви покажа, че няма значение в какъв съд ще го сложите, а какво ще сложите в съда. А какво има вътре, ще разберете, когато го опитате.